Дойдат съм отпред. Дойдат съм отпред. Дойдат отпред съм. Дойдат съм отпред. Аз съм отпред. А, оная! Ами да, видях я! Това състезание е дълго 4 мили и нещо. Леле, мале. Моля ти се не! Моля ти се не! Моля ти се не! О! Не, фак! Ами той... Майко, мила, качикаме на лампата за малко. Той ме бутна и аз те бутнах. Пак ще трябва да наваксвам бе, ама това се... Е, монстър е, брат! Ще ще ме бутнеш в стълба. Ой, да бе, гъс, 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 сам изкъсах! Сам изкъсах, сам няма кой да ме бутне, бе! Аз съм 12 човек, трябва пак да наваксвам. Няма кой да ме бутне сам, бе! Защото измъкна ли се, просто няма. Айде, бай бай! Мале, къде ме тиха? О, добре. Осми съм. Тощето е зад мен, тощен се врат, няма да ме стигнеш. Ще ми движиш прахта. Как да те настигна, че ще стане... Абе, как ме настига този, бе, брат? Как е толкова сбърз, бе? Сети, пет пъти вече по-надолу. Как е толкова сбърз този спич, бе? Ох, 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 ох. Вау, от нищото ме настигна. Браво. Айде бе, буст нещо. Окей, има още доста чекпончета. Не трябва да се радвам. Там как се наредили 3-4-ма. Не ги настигна. Вижте как. Като караш. То спич как ще се удари някъде. Как се удари някъде. Да, то тук минаха доста мили, бе. Ами да, минаха. Аз съм на 20-я чекпоинт. Какво направи, бе? Аз се знам на кой съм, ама не положението не е никак добре. Тука с тощенцето добра конкуренция става. Той е с 100 ранка под мен, ама добър е пичагата. Е, тука с гафи на този завой. Йес, бе! Айде! А? Първи си. Да, бе. Еми толкова няма кой да ме бута, естествено. Да. Ме поначалото ме смазах. Сърби! Ами да, защото мен ме бутнаха и аз те бутнах, знам. Айде, буст, буст, айде пустиняк, намали съвсем малко. Ох, ти ти... Задъра, брат. Кво стана, бе? Нещо ми заби копчето на клавиатурата и... То продължаваше да си дава назад колата, ужас. Ужас. Аз бях пустил вече, то продължава назад да си кара. Ами автопилот назад. Или как ти автопилота, те ме дръпнаха, сега нямам никакъв шанс вече. Абе, то спич ме настига, все едно е, не знам, с... ядрен двигател, някакъв, изрудски. Как ме настига толкова, бе? Без да взима бусти ме настига. Вау. Абе да, той мога да прави това бъкчето, е това. Добре, той се изгледи. Ох, ударих се, лекичко. Е, пич! Чай, че на... Добре, шести съм, пред мен е петия пустиняка. Напрежението ескалира! Това е финалния завой! Газ до дупка, пич! Не! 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 Финишер, бичес! Йес! Аз съм, добре, трети съм някакъв. Залайте върху него нарочва и ми... Добре, аз съм четвърти тука. Майко мила. Дай буз, дай буз, дай пешо, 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 пешо! Пешо, брат, обичал те! Мръдни се обаче! Аре, мерси! Фак! Леле, завой! Леле, завой! Леле, завой, сега ще ме бутнат! Бе, наши крем е пратиха, бе, ужас! Йес, йес, успях! Бутнаха ме обаче не чак толкова злобно. Окей, кой е втори? Криско! Криско, Дриско! Сори, мотори, брат. Оф, карате на тъпите завой, бе, хора, бе! Аааа! Видя ли какво е, когато карат хора без книжки? Деле, атака! Пратих те в нивите там, при картофите. То пич, що пише, значи положението е тежко. 13 съм, това не може да е истина. Истина е! Преди финиша ще е ливна. Топа! Къде ще се излагам на 17-та позиция? Еми аз излагах на 15-та миналата седмица, ама...
Фак, тука леко се ударих аз. Ей, човек, какво направи, бе? Еми, ей, човек, ти ми гръмна уши. В някакъв двор. Що не те прати на пилона? 22-ри съм. Е, ужас. Що не си 23-я, добре? Леле, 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 е. От 23-я до мене. Оф. То пич ме зад газа човек и ако ме мине направо ще... не знам. 21 съм. Разкарай се от мен бе брат! Миришеш! Хори си изкъпи! Моля ти са! Еее, колко си нагъл! Това е пустиняка! Добре бе! Как ти името? Как ти е? Добре, запомнихте. Гледай как! Сега с нарочно ги бутам, хича ме интересува. Където са на задна позиция, те ме бутат, аз ни ще бутам. Тези първите малко ме бутат. Няма леко да завие, а ще мине точно през мен. Еми, то така се прави. Ама не, той имаше място примерно да ми избегне, ама той нарочно му удари в тъпата задница. Еми аз тук леко го ударих задницата, ама човека го пое. Така леко. Ето този, сега ще ми... Е, айде де, аз няма ли да ти натъпя буст? Е, тука много лошо ме удари! По-скоро се ударих в него, защото нямаш къде да мина. Не! 37! Брат, дай буст ме, брат, дай буст, моля ти са, не искам да съм втори! Трябва си от мъста. Айде де, още малко бе. Йес! Йес, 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 йес! Ей! Ето го! Ето го! Ето го! Ето го! Ето го! Ооо! Виж какво прави! Финишай, бичес! Йес! Нормална работа!